Здравейте, аз съм Тея Минкова и днес съм в Сердика център, за да избирам подаръци за вас. А как може да ги спечелите, ще разберете тук на място. Аз се намирам в магазина на Тейлър, много мой любим магазин, защото в основна част моите бижута са именно от тук. Затова избрах това колие от 14 карата злато, за да краси врата на някоя прекрасна дама. В ръцете си държа ваучер на стойност 200 лева от Сердика център. Може да се използва в рамките на една година и важи за над 130 магазина тук. Аз се намирам в магазина на L'Occitane и искам да ви покажа какъв красив подарък съм подбрала за някой от вас. Страхотна козметика за цялото тяло, която ухае невероятно. Участвайте в специалната коледна игра на Сердика център. Наградите съм избирала лично аз, така че желая успех на всички и весели празници!